Добре, ами, значи, днеска ще разгледаме как се подгонява с Angular. Тоест, ще почнем, ще видим как стават нещата. Значи, това е официалният сайт, който само да зумна. Да, това е официалният сайт и как се вижда, това нещо е правено от Google. Тоест, би трябвало да знае, би трябвало да е доста добро. Като цяло, за Single App има два, в момента два основни фреймворка. Един е Angular, другия е Ember. Може да го видим само секунда. Single Page Application. Да. Single, да, като твоите. Идеята точно ти ще да обясня, но... Нали, при хубавото при Ember е, поне че имат по-хубаво лого, може да кажа. Една катерица. Една катерица, да. Не знам, не съм програмирал с Ember. Има доста спорове, кое е по-добре, кое е по-лошо. А Ember, кой го е правил? Ами, Ember е като цяло, той е към Rails света повече ориентиран. Тоест, как значи, Ruby on Rails, хубавото при него е, че се възникнаха много такива езици. Благодарение на Rails възникна CoffeeScript. CoffeeScript е ориентиран начин за писане на JavaScript. Сега ще го покажа. Така. Така и виждате, така е по някакъв начин да се напише JavaScript. Безпредно това е лист, някакъв масив. И така надък. Да кажем, има доста други неща. Ми, мога ти покажа преди някакъв кофе файл, къде че виж, че не се пише точно по JavaScript синтакса. Каква е идеята? Ами идеята е първо, защото самия JavaScript, както знаете, не е един от най-красивите езици за писане. Идеята е по някакъв по-удобен начин да се пише JavaScript. Дай другите. Не го печели по папка, като фреймворка се води? Еми, не, то се е език за програмиране се води. По-скоро е език за програмиране. Записане по алтернативен начин на JavaScript. Най-накрая, както виждате, някъде е това, бе, виждате, нямате такива скоби и други неща. Най-накрая ще ви се заради един JavaScript. Нали, ако искате, после може да оставим и да разгледам и малко CoffeeScript файлове, да видите. Поне на мен ме хареса, защо се отнася. Той не е ли хубаво бърш, като нямаш скобички, запитайки и играваш? Еми, зависи. Зависи, защото при реал света там също нямаш. Нали, реал с програмистите няма такова нещо скоби. Нали, нямат никакви къде скоби, за тях е може би този синтакс е по-зле. И хората, нали, поне това е хубавото на това общество, че създаваха много алтернативни езици. Лес е по същия начин. Лес и САС тръгнаха от там. Така че, може да кажа, че движат обществото към едно по-добро сега. Колко CoffeeScript и колко САС са по-добри сравнение с JavaScript и CSS. Нали? То накрая така или не, че се компилира до CSS, но това е някаква алтернатива да пишете. Е трудно да се каже, но все пак е някакво начинание. Според мен пък и най-накъсно самия CSS леко полека ще има... Ще вземем са практики, които са взети от Леси САС. Така, това е... За тези въпрос, следващо да кажеш някакъв съвет като по-оптим. Как, примерно, когато трябва да пише нещо, как да се избраве това библиотека да ползваме нещо такова. Това с цяло, като кажеш Angular, не, аз знам, че съм. Нещо не се чуя сега. Да уча ли Angular и да продължавам да пиша JQuery, правилно? Еми, то няма такова, да кажем свещен... И да кажем YouTube на AngularJS. Да. Което достатъчно добре за да... Да. То няма такъв свещен грал, който да се каже... Пиши по този начин неща да ти стане. То ако имаш, нямаш да има толкова много фреймворци. Всичко са права, зависи от самия проект, защото за някои проекти тези неща естествено няма да работят. Не са и доста... Не, да разбираме за кой проект, кой
Ами, чете са, чете са, подава са, чете са, подава и грешка. Гледа са в някакви мнения за този предмет. Ти можеш да сведеш някакви мнения за самия Angular. Дали е добър, т.е. дали по някакъв начин. Той ще свърши работа. При AngularJS знам, че е примерно 37 000 мареда код, който знаете, че е доста сериозен. Там знам, че в по-ранните версии имало доста проблеми. В момента горе-долу нещата са се нормализирали, но това е съвсем нормално. Примбър ето е насочен повече към, както казах, ресета. Естествено, Angular е насочен повече към Java света, т.е. Java програмистите, все пак създаван от Google, нали, идеята е да покрият тяхните два основни езика, Java и Python. А jQuery като цял код език, какво е тепер е записано? И междуното основно се използва. Сериозно. Еми да, сериозно, както самия факт, че в момента, когато генерирате един проект на Microsoft, т.е. по дефолт се води самото jQuery, може би е ясно, че е доста добро. Т.е. голяма кооперация като Microsoft с ASP.NET, може да се каже, че с Java са двата езика, които са за така наречените Enterprise проекти, т.е. това са за малко по-големи за кооперации, банкови софтуери, сега се пишат на тези два софтуера. Защото са малко по-стари, сигурността им е малко по-голяма. И така. Обсъдваш един език, Backbone. И то Backbone, нали... Си чеш JavaScript, само се дадат на як си да. И ми то идеята на Backbone е да ти изчисти JavaScript, т.е. обектите да ти подобя един реален модел на... Такъв модел, който имаш в предно при ASP.NET, там нали имаш модели. При Ruby също имаш модели, при самото MVC имаш модели, идеята на Backbone е да ти наблюдава. Само ще беше първия single page. Еми аз не мога да кажа, че за мен Backbone не е за мен single app. Идеята му, поне според мен това, което съм пробвал, е за съвсем друго нещо. Бекбона е един по-бекенд, така? Да. Ами идеята е, защото скрипта няма да изглежда много добре. Там с някакви пропенли и са друго. Мещата е по някакъв начин да се капсулират в нещо. Как вечер? Чао! Което да наподобява по някакъв начин. Нали имаш така булк, и тези всичките неща доста много се наподобяват. Ето виждате сайдбар. Backbone модел, Extended. Може да се пише естествено, но поне според мен в момента самия Backbone не се обръща толкова много към Single App Application. Те е по-скоро да си гледа да си в нивата ниша, да си е тясно свързан между фронтенда и бекенда, т.е. с базата от данни там, по някакъв начин да е екстендуван. И двата ли езика използват Node.js като сервер сайт или? За Angular не знам точно кое използват, за Backbone също не съм гледал да били използват Node.js. В принцип може да се използва Backbone с някакъв друг модел. Поне според мен Backbone не използва Node.js, защото аз поне когато съм го пробвал и не ти е задължително да имаш тази на Node.js, което знам, че не е. Нали, за Backbone това, което те изискват е да имаш underscore. Което е, нали, по някакъв начин някой от... Там в underscore, примерно имат и each, нали. В JavaScript нямат и for each, в underscore имат и each. Тоест, доста е написан за такива чисто програмистки функции, които люсват в JavaScript за JavaScript. Так, какъв беш въпросът? Също мога използвам други други. Ами те, в принцип, в момента те всичките Backbone, Angular, AngularJS, те много рядко вървят отделно. Тоест, обикновено това, което имаш е примерно Angular, имаш някакви други, които са примерно Backbone, имаш някакви underscore библиотеки, тоест, когато тръгнеш да пишеш само Single App Application, си избираш само да пишеш на AngularJS. Тоест,
Обикновено това, което се ползва, е използваш още някакви други библиотеки към тях, които ти си свикнал. Нали, има AngularJS, Jasmine, който е за тестване на JavaScript и други. Батман. Не, днес няма Батман. И хубаво. Той има и PhantomJS и всякакът. Така. Ми това е... Сега... Нали, обикновено, виждате, е така... Малко по-различен начин се пише от стъдената на JavaScript. При Angular нещата поне според мен е, той е малко по-малък от... Сега не съм гледал точно колко е код, може да видим. 21. Значи, да. И малко по-малък е поне от Angular, това което знам. Но това колко е голям не е винаги критерий колко е добър. Така е, примерно може да влеете и да видите в GitHub колко е разпространен. Това е примерно едно от нещата, дето ме пита. Примерно виждаш, че в момента 22 000 са дали му звезда, 2000 го следват и 7000 човека са го форкнали. Нали, за хората, които не знаят GitHub, какво значи тези неща. Watch, когато дадеш Watch на AngularJS, всякакви бъгови и всякакви други неща, когато се влядат в това в основното репо, ти ще получаваш notification. Тоест, мога да покажа после, аз съм се абонирал в момента за 3-4 и следя, тоест, какво става, какви дупки покриват и какви неща се казва. Става това значи, че нали, е нещо като favorite. Така форк, нали, хора, които имат желание, взимаш си source кода, нали, това е хубавото на GitHub и можеш си го да развиеш. Т.е. мога аз в момента, накажем в тази функция, мога да си добавя нещо, т.е. форкнам го и мога примерно да кажа, вижте, направил съм нещо много яко и може да влея в следващото репозитор. Т.е. нали, това е идеята в GitHub света и по този начин библиотеките се развиват. В същия начин може да видите Ember, нали? Това е по някакъв начин критерий, кое да изберете. Трябва да напишете AngularJS. Предполагам, че трябва да го има на GitHub. Да. Така, AngularJS. Не знам сега какво става. Това е за сайта. Пък това трябва да е за самия фреймворк. Еми, както виждате, може би от тези хора, които са дали някакъв критерий, защото тук някъде да кажем 60 или 70% хората, които го следват са по-малко. Има много доста по-малко звезди и има и доста по-малко са го фоткнат. Но това не е най-важният критерий за тези неща. До от което е може да прегледате пък примерно тук, кога са последните апдейти, т.е. да видите дали това нещо наистина се развива. Виждате, че преди един ден преди това е имало някакъв апдейт в самото репозитор. И така, но... Така. Аз това, което напредно си взех Angular и седнах да си гледам тези уроци, които са в ТЦ. Както знаете, има си фърмен профил, който има желание, може да го използва с образува. Нещата, които днес ще видите като идеи, като концепции са идеални от тук. Така, да се върнем към сайта. Малко да го поразгледаме. Предполагам, мога да звъна, защото виждате. Така. Това, което е хубаво, когато дадете download, си избирате коя версия искате. Нали, това е стабилната, това е последната. Както виждате, то се пише долу, че е бета. Най-добре, поне когато тръгнете, най-добре да използвате тази, която е stable. Минифайната или нали, самия код, може да седнете и да го разгледате как е написан. И може да си го използвате като CDN директория, т.е. да не е нужда да го вкараште във вашия проект.
Така и както виждате, поне на мен много, много ми хареса е, че имам някакви примери още когато вляза. Така. Виждате тук, че има, т.е. какъв код е използван за да се направи тази апликация. И примерно ако напиша JS, както видяхте веднага, се променя. А на това, което забравих, single application, значи обзето се отърва без всякакви презареждане да получите крайния резултат на страницата. Има най-различни технологии за крайния това. Така. Това, което вгоре имате, develop, имате туториали, имате developer guide, който може да се прочете и може би най-важното, къде там най-много се състои като програмисти, е в както е примерно, нали, имате API jQuery, където са ви обяснени всички функции, тук е подобно. Тоест, имате абсолютно всички неща, какво правят. Тоест, примерно, може да вземете текстъри и да си починете какви неща може да има. Нали, това предполагам, че значи полето е задължително, това колко му е. Да. Така, това да се предполага, че значи полето, че е задължително, трябва да се попълни. Land, pattern е, т.е. pattern, значи чрез някакъв регулярен израз да зададете по какъв начин тази текста ли е трябва да се. Заде това change, не знам какво. Така, другото, което имате и Google група, където може да влезете и да гледате, т.е. как се развива проект. Имате туториали, както поне аз нещо, което ми хареса е, че още в начална страница без да е нужно да търси кой знае какво. Имате някакви примери за да се направите някакви и имате вече някакви туториали, които може да гледате. Доколкото знам, платформата т.е. началната дата се е стартирала 2009. Което показва, че е за JavaScript Framework е доста стар. Нали, 4 години има доста версии са минали, доста хора го използват. А и Google, голяма компания като Google, щом го използва, значи, че нещата поне при тях са стабилни. Мисля, че Angular, точно това му е предимството, е, че е това by Google. Нали, при Ember, всеки когато тръгне да избира между двете, се спре винаги на това, че пише Google, сега зависи ако пишете пък Rails приложение, може би по-добре да изберете AngularJS, защото нещата са много по-съвместими и доста по-дълго са тествани. Тук говорим вече за повече приложения, които са тествани на Java и Python. Така. Другия логичен въпрос е какво е идея да си вземете, т.е. да програмирате. Често казано, поне за JavaScript библиотеки, това не е чак толкова важно. Нали, autocomplete-а и да го... Ами, то зависи. Кой е Angular? В NetBeans 3.4 вече има. Да. В NetBeans знам, че има. Въпросът е колко от тези функции, колко самото общество, предано в NetBeans, ще развива Angular и така. Но това е някакъв въпрос. Е. Така, може да се разгледате. Естествено, за повечето едитори, като Sublime, NetBeans, Eclipse, нали, в NetBeans си върваме вградено, в Eclipse може да си изтеглите някакъв плагин, в Sublime по същия начин. Аз често казвам, но няма си инсталирам нищо, просто си казвам с Vim, защото поне аз когато тръгна да пиша jQuery, NetBeans нямаше такава голяма поддръжка и гордо по-бързо пък ще научите самия си так с тази езика. Аз съм малко ретро и така ще ми пиши с много само много път пус за да разглеждам възможно. Да, и това е важно. Но нали, за JavaScript мисля, че не е нужно да имате някакъв autocomplete за тези всички неща, защото така или иначе имената доста говорят за какво не е, какво работа и вършат. Пък и мисля, че
ако напишете някои от функциите 4-5 пъти, си ги освоите. Така. Не ми вече да е веден за код, нали така? Мисля, че те беше HTML5. Да. Да. Аз няма да видя. Ай, после ще го видя. Така. Не, да отете HTML е достатъчно. Без много пачи се върху. Така. Еми, сега може да направя. Това е NG, задължително се спорта. Ами сега точно ще почна обяснявам. Ама не съм го написал, ще използвам. Да, може и така. Видео ни е преди да. Not doctor. Да. Еми, също са. Така. NG App, това което значи е, че имате в момента Angular Application. Ще ви покажа, ако го нямате тази декларация, какво нещо стане с кода. Следващото нещо е, сложим един title, да кажем title, сега ще напиши Hello Следващото нещо, което да се направим е един скрипта, където ще написам тук Gotham. Не, не, без след ще го правим не е задължително. Защото не е задължително. Защото няма да правим някаква, кой знае каква апликация, ще направим просто... Пък и да спестим време. Така, и в момента имам вече самия заразен глад. Нещо, което трябва да направим, сега ще видим примерна. Така, ще направим примерна и да кажем, ай следваме да имаме хейти боди. Да, Але. Така, и вече имаме body, тага, който тук ще напишем. Ще напишем един div. И това, което напишем е един label, който така, и следващо ще имаме един input box. Така, и следващо идва ng-model. ng-model, поне аз това, което разбрах, сега, може и да не съм се правил, но и затова има документация. Влизате тук в... Само да видим. И стълсите за ng-model. Нали, това, което поне аз разбрах е по някакъв начин ng-model е се явява като селектор, как се явява в ID, нали? Т.е. той е връзката между, ще ги видите между двата обекта, т.е. информацията от къде трябва да се взима и къде трябва да се пилим. Поне аз така го разбирам. Естествено, нали, това е хубавото, мога да напиша ng-model. И така ще видим. ng-model. Така. ng-mono provides app for the ng-mono derivative, the controller contains service for data filing, validation, CSS updation и parsing. Нали. Взет поне аз това, което видях е, нали, това е връзката между информацията от там, където се взима и там, където вече се сложи.
Така. И сега ще напишем просто... Сега ще ги изглежим. Ще напишем един паш и ще напишем hello. И това, което е за в Angular, по този начин ще ви стане връзката. По този начин, когато нещо в кутийката се напише, автоматично ще слезе в хаш едното. Така. Така че по този начин ви става автоматично бидването на информация. Така. Сега това нещо ще го затворя и ще... Само да я как се казваше. Интро... Но... Така. Само една секунда да видя, дали ми направих начина, който искам. Все пак ти дивам се запази. Така, ами да. Следващото нещо, което ще разгледаме е контролер, т.е. по някакъв начин да кажем, че искаме да си контролираме информацията. Но ще отворя същия файл, който правихме до сега. А, да. Преди това ще хилвай. Така, и сега в момента ще затворя и ще видим какво стане, колко нямаме. Както виждате, в момента нищо няма да стане. Без ng-app няма как вашето приложение да работи. Нали, по този начин казвате на библиотеката, това е Angular приложение. Да. Това е, нали, защото по някакъв начин трябва да може да байнете информацията. Нали, при него къдрите скоби са начинът, по който са да подадената информация. Доста езици си ползват такова. Мисля, че в Blade, ако не се лъжа, беше по същия начин. Да, там, че там слагаш на изпишки проблеми, да отпредят. Да. И това, което е, нали, това е стандартен JavaScript и сега Default, имам да кажа сега. Да, виждате? Да, значи нещо има. Да, това значи, това е стандартен. Тук може да слагате някакъв JavaScript, нали? По този начин ви се радваме само стоеност, може да слагате някакъв JavaScript. Така, това нещо, което значи, когато не има, не е сетнат, да се изпише URL. Т.е. ако сега напишем Христо, виждате, че информацията се сменя. Това е обзето като някакво интро на самия език. Това не е език, това е фреймворк, но нещата в момента нещо не имам сега какво. Сега. Така. Да отворим пак същия файл, който до сега правихме и ще изтрия ето тези неща. Така. В момента това, което ще направим, контролери. Контролери са по някакъв начин, ще може да влезем и да използваме за
да контролираме дадената информация. Мисля, че беше така синтакса. Сега ще го къпим май. Така, следващото нещо, което ще напишем input отново текст. Сложим ng-model. Да, ще купим. Модел, който ще бъде пак main. Така, и това, което ще направим, ще си отворим един скрипт так. Сега, ще направим едно друго нещо преди. Ще ставим така кола, както е така, само да сменя тук. Така. Нещо, което сега в момента ще направим, ще заредим страницата и какво се получи. Така. Мисля, че трябва да битрам сега в момента. Не получим някакъв ерор, доколкото знам. Да, и само така да как се... Да. Това в момента, както знаете, не е успял да заради контролера на страницата. Тоест, не е успял да направи връзка. За да стане тази връзка, трябва да напишете просто var myController равна, колкото знам, function scope синтакса. Надявам се на го объркане. Така. И това, което сега в момента може да направим е scope.name ампрено на моето име. И би трябвало... Така. Да. И в момента видяхте, т.е. казах, искам, т.е. ng-контролера е с едно pointer, представете си го към някаква променлива. Той сочи към нашата променлива myController. С scope, доколкото сега може да видим, така, и сега колкото може да видим какво има в дайния скоп. Предполагам, че е някакъв, виждате, че имаме някакво ID, така имаме някакъв name, което е доста интересно, защото в момента в скопа автоматично информацията, въпреки че се е променила автоматично и тези елементи са променят. Дали това е едно от силата, които го има. Има го и в Backbone, но пак така сказвам, че поне Backbone няма чак така сила да прави single application като Angular и AngularJS. Както виждате, въпреки че на следващия ред чак съм биднал информацията, това нещо се променя. Това е силата на тези single. Тоест винаги имате поинтери, които се учат ляво надясно, информацията се променя динамично. Така и сега в момента може да направим друго. Ами в момента, както виждаш, аз казвам myController равна на function, нали така е в следващия момент казвам console.log, нали казвам scope, нали така? И по този начин, когато аз променя пък на следващия ред, автоматично това property се променя, т.е. нали как знаете в JavaScript нещата малко не са така, ако имаме стандартен JavaScript, нали, информацията се стои, ако автоматично не е променят. Нали, това е да една от силата на когато използвате такива
фреймворци, че автоматично, когато промените нещо, информацията се отразява на всяка. Т.е. промяната става на всяка. И само примерно трябва да мога да се добавя. Така и трябва сега да мога да се добавя age. Еми, няма, не мога по някаква си причина, да. И отново не мога, сега ще трябва да върна и да видя промяна. Контрол, я да видя точно как се променяше age. Добре, значи по някакъв друг начин. Добре. Окей. Така. Тоест, сега в момента ще направим въпредно в едно хаш едно. Ще... Нали, тоест това, което направихме и преди това. Информацията се показва. И на следващия реч направим е... Т.е. автоматично от контролера ще сетим някаква информация към нашите... към нашата вил, към нашата страница. Нали, казваме, че искаме... Ние има да стане Димитър Данаилов и Age да стане 25. Сега ще имам какво стане, би трябва да стане. Така. И както виждате, т.е. в момента, това аз поне как се разбирам на боте, и на двете места не има се промени, т.е. и ng модела, и нали, това, което е там, където трябва да са биндени информация се промени, и по същия начин е с age. Така. И по този начин пък ще покажа една сила на сега ще си въведем в това променлива. Я не насъждам много бъркането. Ако някой би грешка да казва. Бихай. Добре. Ще купуваме на тази. Така. И както виждате, в момента имаме две отделни секции от кода и, нали, предано така да кажем, ще искаме така да бъде хаштове. Така. И както видяхте, информацията в момента се сменя. Напишем така Христо, горе информацията няма се бъде. Това е по един от начините, където с различни контролери може си, макар че имате едни и същи имена, да си сетите различна информация. И по-интересно е, примерно, после ще го видим. Но... Ведам сега, като мерим фидбук скопа на... Да. И то това нещо казва, My Controller, вземи ми скопа в това, където той има достъп и там промени информацията. Тоест,
различните контролери не са месят един с друг. Така. Следващото нещо, което ще направим е ще зададем един файл, който малко се отъзна, че ще създадем от тук. Зади. Така. Само да е как скажеш. Vim show type пъде. Накажем точка HTML, не, това вече е реалното демо. Така. Така. Сега вече научихме с как се пише doctype. HTML, казахме, че ще имаме app. Еми то, какво друго ще имаш? Еми не, смисъл да дефимираме, че ще имаме... Колко че ти дефинира, откъдеш точни скопа? Да, скопа, но... Да. Може ми може и в болето, нали, това, което съм виждал и в болето да се дефинира, но предполагам, че това нещо са дефинирани практиката е горе, защото да можеш да инклудваш нещата от различни места, без да се безпокоиш, т.е. да гледаш скол. Защото ако свикнем ти от точно от хейда, нали, т.е. от HTML-а на документа няма никога после да се чуете тук къде беше на този файл, на другия. И така. Поне според мен това е практиката. Естествено ясно е, че може да се каже това нещо и от болето. Така. Сега ще поведем един тайтъл, който ще бъде... Ще покажем предъдно още някаква функционалност. И това, което показах, че тук нали, не е задължително да имате да си ги затворите нещата. Обикновено браузър да си напред. Сега кажем, че имаме в момента един div. Няма да имаме контролера, няма да имаме чак такива сложности, но поне така. Един лейбъл, който се казва name. Така и до слоя на седем. Input text на ви е малко по-сложно, т.е. да видите, че слоям един div, където ще имаме input type checkbox. Отново слоем някакъв name, т.е. name. Check. Слоем се един label, който казва дали искаме тази информация да изкрием. И така. И слоем един нов div, който скажем nhide. Тук трябва да кажем за кое се отнася. Което виждате, че
нали, връзката е data bindingа на информацията, и т.е. връзката е в самата страница, не е нужда да бъде с някакви текстови полета, а може да бъде и с някакви елементи. И да кажем hello, това, което направихме в момента. Name. И това, което да направим е default. Hello world. Така. Така, се върнем вече на кода. Както видяхте, в тук, в, нали, в чекбокса, т.е. има в чекбокса, в рапъра, който е за чекбокса, нали, където се появява информацията, няма не е сетнат и затова се е показал World, нали, това, което ви обясних, че така може да напишете някакъв JavaScript. Така, следващото нещо е, че автоматично, когато дадете такива елементи, когато дадете такива връзки, самия Angular се прави проверка дали това нещо трябва да се скри или дали трябва да се покаже. Т.е. може сега това нещо да направим. Да кажем checker, но т.е. това нещо е скрито, нали? Да кажем по дефолт на страницата това нещо е скрито и пише интерес защо не се скри. Checker, това на checker. Да, явно не е точно така, как си мисля, че работи. Така, по-интересно е да видите връзката, че е между елементите. Тоест, тук трябва да се види точно как ще стане, но ще го правим. Така. И се вижда, че чекбокса, т.е. модела, който имате в чекбокса, е свързан с рапъра, който е казан. Това начин с някакви функции може да се направят някакви връзки и другото, което е, както виждате, правилно виждате, че информацията относно би hide. И така, но по-интересно е сега, ако напишем show, да видим какво стане. Да. Как се каза, това проверява за behavior, но да, или аз не съм написал чекбокса да е правилен. Защото... Сега предполагам, че трябва, ако напишеш, ще направиш един checkit. Checkit. Чекът. Ще така беше преди това. Мисля, само чек цъпиш. Мисля, без да се работи. А? Или виж труп. Не, не е то. Или да само чек. Не е правилен с такси. Може да е само чеки, това да е. Както има disabled, е писано disabled вече. Да. Сега ще погадам на базарата. Курса по търсене в Google на практика. Да. Чекът трябва да има, защото тук не го хвана. Я ли че е само чекнат за автензура? Трябва да се зареди клиенто.
сега ще имам. Освен, но не гледам да има нещо към аз. Изчупили сме, че съм бил. Има някаква грешка в това цялото, но сега не може да. Така се та. Както е, повърте да... Напочне да свикваме с нали, синтакса на самия Angular, както видяхте Inch App, това е да си кажете откъде ще ви стартира апликейшена, поне според памет не трябва да стартира в Angular HTML. По този начин се лоудва самия, самата библиотека, естествено може да си я свалите, ама да се няма и това. Така, това е модела, т.е. връзката между елементи в страницата, които се правят. Така, видяхме, че с къде и с кой по някакъв начин са бинват променливи. Така, и видяхме някаква функция, която е за показване и за скрема на информацията. Пак ще оставя на хайд. Поне да е... И това е. В сега ще продължим, ще правим още по-интересни неща. Вече ще почнем по-сериозни апликации да... Имате ли някакви въпроси? Други въпроси? Аз съм въпрос. А, как се го среща при дробина въпрос? За скол? И какво за че ми беше една въпрос? Да, Созок, как? Созок, ако беше нали такова пише, пише, ползвам и Lambda, ама си не посъл. И за JavaScript няма нужда от сърва. Да. В случай няма да го прави. Да, няма, ама си имам локал, когато там съм неща. Сега си имам... Чува ли дека ще се го преш през... Ми да, аз... Защото... Да, да, иначе... Ти можеш да ги пигнеш, ама те не могат. Това е ти. Да. Уловката. Това е дискакът. И това е. Ако нещо не съм обяснил както, видях, че имаш документация, доста по-подробна, може се прочетете. И... Але. Не, да, не би ги мога да ви. Дали въпроси? Что там? Макс Криншот. Шифт.